ако знаете какви хубави вибрации си донесли със себе си. И вижте първите лясовици, които в новото време ще донесат именно и ново виждане за живота. Вижте единици сега, бъдете мнозина. Трудно е на първопроходците, обаче е славно. Не е лесно да бъде по него утъпкани пътеки, но именно по тях се върви много интересно. Какъв смисъл? Никой не се пречка отпред. Изявява себе си, проверява със сами колко можеш да поддържиш. Ако случайно не ти стигнат силите, идват след тебе, ще помогнат. Но важното е да тръгне ни. Уж да ни се вълнува, но не може човек да се не развълнува от едно такова събитие. Тази сбирка не е обикновена. По проста причина, че тук ние събираме душите, сърцата си и става, освен думите, които са най-незначителната част в тази работа, става там един много невероятен процес, един момент. Защото думите, когато са изговорени, някак си се изпаряват. Те ли беше, иначе ли беше, зато и още и умуртак и изсичал на камък. Грешка няма, когато изсякал, това остава. Но трябва да ви кажа, че чувството остава още по-трайно и от камъка. То не може да изтлее в всемира. Камъкът може по някаква причина да се чегърта, да се заличи това написано. Чувството не е. То е мощно нещо. А ние животът го живеем и го усещаме именно с сърцата си. После го разбираме с умовете си. Те ли, иначе ли, но то върви отзади. Първо го усеща човек. Ние сме сетивни същества. И онова чувство, което е събрало, оня пламък, който запали Калин с тази ваша идея на зеления отбор. Аз имах щастието преди 2 години, тук на това място, да се съберем пак. Бяхме на далеч по-малка групичка. След една екскурзия, като обиколихме Вилша, обаче усетих, че това огънче ще се разрасне един наистина силен пламък. Ще внесе много светлина и топлина сред хората. То така е естественият процес. Ако искате да стане нещо голямо, почнете от най-малкото. Който иска да събере много дърва, направи голям огън да смае света, след малко нищо и половина не става, пепел повече. Ето това е в зародище. Тук сте ви малко, но след време ще си спомните за тези срещи, когато ще има хиляди хора събрани на едно место. Но няма тази интимност, няма тази задушевност. На първите. Аз сега само мога да ви го кажа, после живота ще ви го докаже. Едно време аз бях млад и една Цанка Дойнова ми гледа на ръка. Това ще пишеш книги. И голям прилив на жизнена енергия. Минаха
10, 20, 30 години приливна енергия нямам. Где да дойде, викам си, какво да стане? Но, наистина, дойде. Ако искате да ви споделя как стана това нещо. Искаме. С няколко думи. 89-та година аз вече стъпвах 50-та си годишнина. И разсъждавайки с обективния си ум, реших, че не е желателно аз да живея и да му обслужват животни. Просто те някакси аз смятам, че ги експлоатирам, като ползвам яйца или мляко от тях или нещо друго, камо ли пък, не дай се Боже по-нататък да стигнем. И реших да си живеят те на свобода и аз да си живея, без да съм ангажиран с тях. Изложи го това на майка и на съпругата си. Знам, че майка каза, сине, не бъди края. Ама така. Няма да забравя Меков. Добре, все имаш помисля, ама съпругата вика, тъй, ще ти изпадат зъбите, ще ти станият костите, ще се разболееш, аз какво ще правя? Това разбрах, че тя са какари за нея си. Еко, вижте какво. 50 години карах по този начин, реших 50 години по други. Ако не биндисна след 50 години, връщам или първото, или избирам ново. И се разбрахме с тях и си почнах. Наистина ви казвам, от този момент аз почувствах прилив на сили и енергия. Голям прилив на сили и енергия. То ще бъде обект на друга сказка. Подробно да ви разкажа механизма, тънкия механизъм, който отпусна някаква спирачка, аз просто се чувствах, че живея. За първи път, чак на тази възраст, аз можах истински и свободно да поживея. Но, ако речено, обещавам ви, ще ви разгърна цялата работа в детайли, в дълбочина. Дълбокия смисъл на нещата да ви разкрия и ще проумеете, че е точно така. За мен това е факт. Факт в превод на български означава истина. Да. Повторят в случай, че ще пиша книги, отсещаха му доста отдавна мои приятели, бе. Хубаво ги говориш, напиши нещо, бе. Ако още не са ми умекнали амортисьорите, да седна, па да извадя моливът и да напиша, ама ще дойде време. И все повече и повече ме пускама, като един ден наистина се пръкна и на книжка "Законите на живота". Тъй като минах една невероятна мелница в социума, така ме примляха хубаво, а видях как действат тези закони. Че те не са просто да си ги има в живота като апликация, просто на полза. И именно на базата на тези мои опитности, житейски, седнах и написах там 20 на закона, нещата. Обаче след като ги написах, разбрах, че те, за да ги приложи човек, трябва да се освободи вътре в себе си. Да има мир в сърцето, мир в душата, мир в умът. Иначе те пак се съществуват. Но заради това, че той не е постигнал тази своя вътрешна свобода, която му е декларирана още от всемирът, стига да иска да я поползва, но много се отказват. По-са съгласни да им казват какво да правят, а не те да проявяват същността си.
те практически нямат свобода. И тогава седнах, и тук е Калин. Той ми бутна и на книжка, която беше клечката Кибрид. Тък! Почнах да пиша, че аз разбрах, добре, той като се освободи, му трябват още работи. Добавих ми път след път свободата. След той продължих още, защото то доста работи трябва. То веднъж като тръгне човек на една страна и се оказва, че те са навързани така нещата. Подредих до някъде книжленцето, но съм споменал. В този живот всеки ден за нас е школен ден. Всеки ден за нас е работен ден. Независимо на нашите човешки календари, едни дни са черни, бои, други червени. Се изглежда за нас да си имаме някаква подредба в този социум, който се въртим. Но глобално погледнато, абсолютно всеки ден си е работен ден. Нямам представа само да местим ръка и ръце. Разбирате ме съвсем добре. И в същото време е и школен ден. Всеки ден се учим и вървим напред. И ако иска човек наистина да прокрачи житейският си път добре, смислено и съдържателно. Чувате ли там? Трябва да събере знание. Вижте какво да ви кажа. Има много човешки знания написани. След като изгоряла Александрийската библиотека, която е била чудо за онези времена, сега всеки град има невероятни библиотеки. Човек може да не излиза от тях и пак да се остане в някаква рамчица. Там, където свършват човешките знания, започва духовното знание. Повярвайте ме, във всеки един от вас природата е втакала невероятно знание. Както във всяка жива твар. Но при нас човеците става едно объркване. Роди се едно същество, умно, всичко му заредено, прави нещо, което на нас не го идородисва. Не е така, бе. Прави друго. Не тебе. И ден след ден и го четвъртосами. И то нищо не стане от него. Но и което е заложено, нито може да се разгърне, нито нищо. Що ги не оставим на свобода, бе? Да видиш какво чудо ще стане. И всеки носи и нещо вътре. Обаче толкова много заплескано с каквилни отбори от човеческите работи, че не може да се прояви. И дори да се опита там да се подсети, то кой знае къде в килерата е затъкнато. Обаче ако го поддържате на ниво, вижте добре. Всичко е във вас. Практически човек е това, което носи със себе си. Познай какво нещо носи. Ако го загърбил и събрал някакви човешки знания, с които се мъчи да си помогне, ама то е като гранче, дето объркано или нарязано, там дърпаш, той излезе конецът. Твариш друг край и той се прекъсне, капава работа. Виждате как са лутат едни други и се чудят пък. Иначе всичко си е подредено. Идеално подредено в природата. Обаче трябва да се следва нейният глас. И аз исках именно тези нещица да се опитам тук да ги опиша някак с думи. Добре, че имам и хубав език, нашия българският. Толкова неща могат да се предадат с него. И ясно, и точно. Ако не дай си Боже, трябваше да го пиша на английски, честно ви казвам, нямаше да съм сигурен дали аз съм се изразил както трябва, а пък още по-зле дали другите ще ме разбират. Защото
Тъй са си го построили един толкова език. Но, благодарен съм, че съм се родил българин и на български може да ви говоря и да общуваме. Много път съм си мислял, ако човек започне каквото и да било да прави, без значение, има ли точна и ясна представа, всичко е наред? Мъгляво ли му? И Господ не може му помогна. Ти на приятела си да му казваш, ще му влееш повече мъгла и в неговия такъв, защото то мъглото на това, освен да сгъстяваш. Пак как да разредиш, като то на теб ти не свети и няма да пускате нищо от вас да излиза, което не е ясно и чисто, прозрачно, за да ви е всичко наред. Това е една много интересна постановка и може да се спази. Щом ни ти е избистрено, не дей си отваря устата. Та те чуват, после се фанат за него, ти не можеш да устоиш и някак си висиш във въздуха така, и си стъпил на земята. Та... Бих искал да ви наведа на идеята. Много силно звучи и закони на живота. Ние като чуем нашите човешки закони, то да изтръпнеш, да му се не види. Този член, той, онят член, друго, че чакай бе, ние не мога да дишкаме бе. Всичките членове тъй нафанали и алинеите, че няма оживяване. Докато те, колкото да са строги, смисъл, неумолими. Ако човек ги пристъпи тях, няма кой да ходатайства за него. Иначе в човешките, о, Боже, ще го приправим набързо и ще го освободим. Ние сме си го правили, ама тук. И добре, че са точни и неизменни. Не са лънката работа. Приправки нямат. Допълнения и изменения нямат. И са работи много лесно. Иначе ти си го прочел основният, не си знаел, че има сума изменения, после ги направили. И пак провал. Сега ще ви кажа едно. Ей, те всичките неща, вие ще ги намерите и тук ще ги прочетете. Понеже съм се стремил да го синтезирам до краен предел. До краен предел, да няма излишни думи. По простата причина, че ще халосам и повече хартия. Когато ви освободих от печатницата, честно ви казвам, аз не очаквах, че тези малки книжки, опаковани в кашоните, толкова стегнат. Докато ги качам в колата, докато ги дигнем там на един етаж, да ги пратя едни по почта. Мале, викам, колко дървесина съм съсипал, колко дървета са пропаднали. И именно по тази причина винаги съм пестил хартийката до последно. Това е материален ресурс на планетата. Дърветата са наши спътници. И ако ние така се отнасяме с тях, как да е? Един ден изглежда ще останем само ние като пол забити в земята и всичко около нашата пустош и ще играят ветровете. Много важен този момент да си го държим в съзнанието. После, времето на хората е ценно. В този отрязък, в белия свят, който са гатами, е невероятно кратък. Вярвате ли в той? Ако някой не вярва, вървете във вечния град. На надгробните плочи има една дата, изписана с цифри за раждане и на замрение. Между тях животът е материнци. Това е. Колко е кратко. Няма време да си губи
на празно да прехвърля страници и да чете. Примерно търси злато, трябва да промиеш тонови баластра за няколко зрънца. Аз съм се стремил тук да няма нещо, което да е излишно. Стремил съм се към него, колко съм го постигнал. На някъде съм споменавал, че той трябва или какво си да прочете друго, ако иска да си го разгърне. Но общо взето, ако се хваните за тях, всичко друго аз само, което съм заметнал, и искате да си го доизясните, има написани книги, други, има знатоци, работили в това направление, ще се справите с тях и бавно ще крачите напред. Тя не е просто да се прочете и тук, така и да се остави. И аз се убедих, че като съм ги направил на ръчник, значи да стои в ръката, а не на столник, да стои на масата и ти някъде си. Зато и пробвал ги, много хубаво се събират вътрешния джоб, макар че имам и други работи и те се сместиха, може да си ги нося. Някъде чакам автобус, може да си го извадя. Едно рече да прочетеш, качи се, вместо да мислиш, що оня тъй погледнал, защото и станало щовно и ти си на друга вълна настроен, обмисляш друго нещо и полека почва да ти повдига животът, то попива в тебе. Няма да се усетиш как след време, ами ще по-различно му гледаш на света. От твоята гледна точица, дет си се взверял, то тегляло една стрелка сам нататък и се появил един хоризонт, вече с много точки. Тръгнеш към него, стигнеш, той още по-далечен хоризонт. Значи, ето ти развитието напред, което именно може ние без нужда от пари, без нужда от кой знае какви усилия да прихвърлиме събитията, които стават около нас, случките, защото и откъде идва, на къде отива, анализирайки ги, да използваме поне този мозък, малко, дет го носим, човек се развива непрекъснато и в един ден ето такъв мислещ човек, виждат го приятелите му, същия, Иване, ако гледат по-пълен или по-слаб, отделна работа, обаче не е същият. Нещо има. Промяната идва именно отвътре, че станови. Промяна в съзнанието. Ето това си е много важен момент. Аз съм искал тези малки книжки именно да направят така, че на човека, знаеш ли как съм си обяснявал аз тази работа. Тези слова вътре, като мисли, да му разчушкат мозъкът също, както когато суши шувка и тя са накъдри, а не да стои и на плоскост такава, като плодня. И средата са само една дируга, като върви да пази равновесие. Ами да се разбута всичко вътре. Ето той се постига именно чрез мислене, чрез синтез, анализ на нещата, вземане на нови решения, после отново анализира, синтезираш, отхвърля старото, слагаш ново. Един му пита, какво е сигурно в живота? Най-сигурно това, че нищо не е сигурно. Ето тази промяна. Промяната, това е самия живот. Като вземеш да ги гледаш там на диаграмата, так, пука сърцето и се мести като спре и тръгнете и на чертичка. И ще не разбира за какво става дума, ще усетиш, че. Значи, само промяната, тя е решаващата. И сега, разбирате ли, че тук ние сме се събрали, оня свят се върви, бягат с колите, припускат. На всеки един от те сега, които с най-обикновено съзнание си вървят, са му вързали на гърбът и на тояга, като на кучино сиренци и той. Тича да го стигне, ама го стигне, ама. А тук